Ало, здрасти, брат, какво става? Искам да те питам нещо. Чакай, баща ми идва, нека минем на пилешки. Пимо пише пили, пидапи ми прапи тиш, пидопи мапиш нопито, пипопи бълг пигар писки, пидопи мапиш нопито, пипопи ампи гли писки, пимопи ляпите. Да, благодаря. Чао. Крис, Да? я ми кажи, какво беше това? Някакъв нов език ли учите в училище? Нещо не мога да разбера. Тайна, няма да споделям сега. Интересно. И какво стана? Пиште, пити, пидапи, депили, пидопи, мапишни пите? Ама чакай малко, че откъде знаеш пилешки език? Крис, аз когато съм го говорил този пилешки език, те въобще те нямало даже. Така че, хайде сега, сядай бързо и сам се реши това, което имаш да правиш. О, стига де, тате! И между другото, лаптопа пак изгоря, моето момче. Не! И чао, чао! Приятели, вие разбрахте ли какво казах? Това е пилешки език. Пред всяка сиричка трябва да слагате пи и вече е готово. Родителите ви няма да ви разбират. И абсолютно всички. И може да си говорите таен език. Сега, малко ме разгатаха, ама нищо. При вас ще се получи, сигурен съм. Ако пробвате пилешки език, тъгнете ме, за да го видя и аз. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал.